Здравейте, аз съм Пачо, вие гледате ОРВИ Плюс. Гледате ОРВИ Плюс, а при нас е диджей Пачо Би. Здравей, как си? Здрасти, много добре. Варна? Варна, по принцип. Тази зима доста често идвам и много се забавлявам. Да ни разкажеш малко повече какво се случва около теб, нови песни, нови клипове. Последният ти клип всъщност беше миналата година с Вера Русо, ти доста работиш с нея. Undressed. Имам нови проекти, които предстоят да излезнат лятото. По-скоро, нали, ако говорим за видео, нещата ще се появат някъде към средата на лятото. Абсолютно в този стил с женски вокал, малко живи инструменти. Иначе общите ни проекти с Пепо, те постоянно излизат. Скоро имахме едно издание, което е за Stereo Production, се появи буквално преди няколко седмици. Сега за нашия лейбъл Koenig Sound ще излезе следващия месец-две уникални парчета, които се надявам да имат добър успех. И за някои лейбъли правим големи в момента тракове, които също са в по-андерграунд звучението. Добре, кажи ни за последното ти EP с I Like What I See с Вера Русо. Има и още една песен там, малко повече за тези тракове. Това е един проект от миналата година, който аз представих на рождения ми ден. Идеята ми беше, заедно с живото участие на Вера, да ги пусна на самото парти. То беше заснето. Имам видео DJ сет, който е достъпен за всички в моя канал в YouTube. Двата трака са в теххаус звучене. Просто се опитах да запазя тази линия. Видеята към тях са кътнати от самия филм, който пуснах. Нямам официално видео, което да е за смисъл за телевизиите, за излъчване, но идеята беше такава, те са по-клубни парчета, не са толкова комерциални и мисля, че се получиха добре. Доста добри отзиви имаме, влизнахме в класацията в Beatport, стигнахме до 72-ро място по продажби в хаус с I Like What I See, което за нас е добър успех. Видяха ни много хора по света, имат доста добри фидбаци след като бяхме в тази класация. И сега вървим напред с нови проекти. Тези нови проекти ще има ли някое друго лице, освен Вера Русо, друг вокал? По принцип да. Ние работим с различни изпълнители. Проекта с Вера Русо до тук много добре се развива. Предвиждам нови неща с нея. Както казах, те ще се появат през лятото, но има и други изпълнители, които ще включа. В проектите, които съм замислил, мисля, че не трябва да се ограничаваме нито за Вера, нито за мен е добре да бъдем. Ние сме един екип, но не сме една група, да кажем. Примерно да сме група, както ние с Пепо сме вече повече от 15 години. Аз съм продуцент и работя с различни артисти. Мога да развивам около мен много различни имена и го правя в годините доста успешно. Добре, какво е бъдещето на хаус музиката в България? Бъдещето, според мен, е качествената хаус музика. Това, което в момента е вълна, винаги ще има и лека вълна и андерграунд линия.
Няма начин. Ние сме били много често и в двата филма. Дори в момента си имаме сетове, които са специално насочени към по-комерциалната публика, клубове и барове, които работят по-утрано като препарти клубове. В същото време винаги сме били underground и правим друг саунд и точно поради тая причина имаме няколко лейбла. Примерно с Electrica Recordings ние издаваме по-комерциално звучение. Там може да чуете вокали, тек хаус, мелодичен, дип хаус и съвременното ню диско. Както и в същия лейбъл издаваме и нашите парчета, които се появяват и на видеоклипове. Съответно, когато правим нещо доста по-андерграунд, по-твърдо звучение и за по-тясен кръг ценители, го издаваме в Cloning Sound, където е тясно профилирано тех-хаус, техно звучение. И правим такива партита и за бъдеще може да очакват нашите фенове точно това от нас, когато чуят за името ни, че стои Cloning Sound, да очакват сериозен саунд, чист underground, докато когато правим нещо за широката публика, то ще бъде издавано за Electrica Recordings. И така правят много хора по света. Electrica Recordings ще продуцира ли други изпълнители, диджеи? По принцип, нашите лейбъли са отворени за всякакви млади таланти. Разбира се, музиката, която е хубава, ние имаме интерес да бъде издавана за нашия лейбъл. Търсим колаборация с младите таланти. Тези, които ме чуят и видят, заповядат да изпращат демота. Качествената музика винаги имаме желание да издаваме. Накрая да ни кажеш, работите ли с чуждите лейбъли, с чужди продуценти? Постоянно сме в колаборация. В момента излезна преди една седмица за Cloning Sound един трак на италиански продуцент The Natural, The Natural. Предстои наше издание Пачо и Пепо с два трака. След това е един френски продуцент. Очакваме от двама румънци и сме в постоянна колаборация. Радвам се, че много българи взеха просто по-спокойно да приемат факта, че могат да издават при нас и да ни пращат промота и демота. В момента има няколко имена, които мисля, че нали, предстоящите ни издания, примерно за Електрика, ще видите доста добри български продуценти. В финал наистина. Да очакваме от теб лятото да пуснеш клип. Това е обещание от теб, нали? Да, със сигурност ще има клип и с Пепо замисляме някои интересни неща. Ще ни виждате тук варненската сцена в един много готин латин клуб, Макалали. Много често ще се случват много качествени партията на това място, съответно в Слънчев бряг и по цялото Черноморие. Лятото е пред нас. Ще чакаме веселите хора да дадат. Лятото предстои. Това беше DJ Pacho B специално за ORV+.